Добро утро отново. Твоя ден продължава. Вчера говорихме за това как постоянната политическа криза, в която се намира страната ни, се отразява на икономическия живот и на социалната сфера. Гост в нашето предаване беше Димитър Манов, президент на КТ Подкрепа. Днес ще разговаряме по тези теми с бизнеса, как политическата криза пък се отразява на бизнес средата в България и на чуждестранните инвестиции. В студиото са Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал, Станислав Попдончев, заместник-председател на Българската стопанска камара и Цветан Симеонов, председател на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да започнем действително тук нашия разговор. Отново сме в предизборна ситуация, поредна за последните три години. Със сигурност бизнеса се адаптира към това, че политиката буксува, все пак икономиката трябва да върти, да върви, но все пак имате ли притеснения за бизнес средата в България с оглед на политическите неразбори? Заповядайте. Да, всъщност... Господин Иванов, заповядайте. Да, благодаря. Политиката и икономиката са неразривно свързани. И политическата обстановка се отразява на развитието на икономиката. И това го видяхме в последните три години. Политическата криза и липсата на редовно правителство подейства като спирачка за развитието на икономическия растеж на България. Бизнес средата се влошава. Промишленото производство последните 17 месеца намалява. Икономическия растеж е мижав между 1 и 2%. Така че, несъмнено, политическата криза се отразява върху икономиката и се надяваме, че тя ще бъде разрешена, така че да бъдат изпълнени очакванията ни за реформи, така че икономиката да върви и да реализираме ускорен икономически растеж. Господин Симеонов, реално кои реформи в момента са поставени на пауза и нищо не се случва по тях заради кризата, в която се намираме? Всички важни реформи, които бизнеса иска, не сега са поставени на пауза, от доста време са поставени на пауза. Странното е, че политическите сили са добре запознати, особено най-голямите групи в парламента, с приоритетите на Асоциацията на българските работодатели. Те са им, знаят ги по-добре от нас, вече са ги научили, защото по 2-3 пъти в процеса на предишните избори са им били представени. Странното е, че 90 и повече процента от тях се признават, поне от трите голями партии в парламента, и когато дойде време за договаряне, не се случва. Направили сме от Българска търговско-промишлена палата и по-кратки варианти за по-лесно освояване на нещата, на задачите пред България. Традиционно издаваме България в цифри, където са позициите на България в 27 международни класации. Не се чете вече години, това е 15-то издание. Направихме улеснение за тях месец юни, когато беше разгара на преговорите за формиране на правителство. Изпратихме един много кратък списък с критични позиции на България, които са смешни, които поне те можеха да бъдат договорени и да се поставят като цел на едно такова правителство. Говорим за 140-то място в свързането с електричество. Говорим за от 60 държави. Говорим от 60 държави за това, че политическата, не случайно сме на 56-то място, от 67 държави по правителствена политика. Това ясно отразява. Има и по-голями варианти. Българска търговско-промишлена палата успешно проведе своето редовно общо събрание през месец юни. Беше отчетено от предишните насоки, които са 5 годишни, че около 30%, което е изключителен успех, до сега не се е случвало това. Бяха формирани нови насоки, които са 16 страници. Надяваме се политиците, когато започнат преговори, защото очевидно, че няма някоя партия да има възможност да формира правителство, да ги прочитат тия материали и дано припознаят отново някои от тях, за да влезат в програмата на едно бъдещо правителство. Вие казахте, че всъщност те припознават тези приоритети, които вие сте заложили, но реално диалога не се случва. Диалога между тях, диалога с тях
е нормален. Очакванията на нашите трябва да се разберат вътре в междупартийно, там всъщност като, нещата не вървят. Да, като цяло негативен е отзвука на това постоянно неформиране на правителство в България. Никой инвеститор не би си вложил парите в страна, в която за по-малко от 3 години и 6 избори ще се провеждат. Изчакват. Седми. Разбира се, да. Изчакват да видят какъв ще бъде резултата. Един положителен ефект има през тия години, че липсата на здраво, сериозно правителство не позволява на тия, които са в управлението, да губят представа за и мярка за намеса в икономиката и спаднаха оплакванията за това, че се притесняват фирми да си продават бизнеса, за това, че ако откажат, им се пращат контролните органи. Това нещо като че ли поспадна. Това е единствения положителен резултат от тези години на неспособност на политиците да формират правителство. Ако позволите... Сега в началото на разговор господин Иванов спомена спада в промишлеността. Господин Попдончев, какво се случва с чуждестранните инвестиции? Защото знаем, че инвеститорите не обичат да влагат парите си в държави, в които няма предвидимост, стабилност, сигурно управление. Така, аз бих искал по-скоро да продължа темата, от която господин Симеонов започна. Всъщност трябва да отбележим, длъжни сме, че в последните, особено един-два месеца, имаме някои неща, за които бизнеса настояваше от доста дълго време. Двата ни основни приоритета, членство на България в еврозоната и сухопътния Шенген, имаме напредък, имаме прият закон за въвеждане на еврото. С него бяха приети и други промени. Например, за пръв път се даде възможност за издаване на електронен фискален бон и неговото изпращане на получателя по електронен път при присъствена продажба в търговски обект за някои търговци, които ползват определени системи. Постигнахме увеличение от 90 на 120 дни за сключване на еднодневни трудови договори за земеделските производители, които наемат хора за сезонна работа. Вчера, с промени в закона за счетоводството, колегите вероятно ще споделят, доста промени има, освен праговете в независимия финансов одит, но много друга важна промяна в закона за ограничаване на разплащанията в брой. Отпадна едно много тежко ограничение за предприятията с над 100 души персонал, които наемат чуждестранни работници от трети страни. И трябваше да им откриват банкови сметки, за да им плащат за 3 месеца заплатите по банков път. Така че френската безработица също така, нещо, което беше изключително несправедливо и поставяше безработните лица у нас и тези, които са работили в чужбина при различни условия. Значи можеше лице, което е работило 2-3 дни в чужбина, да получи обезщетение равносилно на това, което би получило български работник, останал без работа, който се осигурява върху максималния доход в продължение на една година. И това са наистина много добри постижения, които се случиха буквално в рамките на последните две седмици дори, но останаха други тежки проблеми. Голям и много тежък проблем на бизнеса, това е задължителното предварително деклариране на превоза на стоки с висок фискален риск. Една като цяло добра разпоредба с добър замисъл, но е талантливо неадекватна по отношение на практическото ѝ приложение. В този смисъл бяха и протестите, които направиха земеделските производители наскоро, тъй като изискването е стоките да бъдат декларирани преди натоварването в камиона, когато това е почти невъзможно, когато става въпрос за земеделска продукция. Тъй, че надяваме се на редовно правителство с дългосрочна визия и с желание за реформи. Тази и следващата година са ключово важни по отношение на контрола на сухопътните граници. Mm-hmm. Т.е. много е важно какво ще се случи с Шенген. Българска стопанска камара планираме в края на месец септември международно събитие по темата Шенген, за да кажем каква цена плаща бизнеса, най-вече българския и румънския, от това, че ние не сме член на сухопътния Шенген. Имаме доста неща, които да решаваме и с бъдещото управление. И другата важна тема, която вие споменахте и преди малко, влизането в еврозоната и закона, който все пак депутатите успяха ударно да приемат и на първо и на второ четене за правилата, по които това ще става. Имате ли притеснение обаче по отношение на критериите? Според последните
доклади, които излязоха и на Европейската централна банка от юни месец, оказа, че само критерия за инфлация на този етап не покриваме. Смятате ли, че до края на годината и този проблем ще бъде изчистен, така че да се отвори пътя на България, ако не в средата на следващата година, поне от началото на 26-та, най-после да влезем в еврозоната? Силно се надяваме да бъде изпълнен последния критерий, преди да сме влушили и не изпълнили още един критерий по отношение на бюджетния дефицит. Да. Така че се надявам наистина тренда и тенденцията за спад на инфлацията в страната да продължи и да се доближим до изпълнението и да изпълним критерия преди края на годината, така че да поискаме извънреден конвергентен доклад, който да бъде положителен и да ни отвори вратата към членство в еврозоната. Смятам, че това е постижимо и изпълнимо, следвайки и тенденцията, и може би тук икономическата криза и икономическата рецесия в Европа, в някои европейските страни, партньори, въздейства по този начин, така че намали ускорението на процента на инфлация в страната, което се надяваме да продължи и през следващите месеци, за да изпълним този критерий. Членството на България в еврозоната наистина е приоритет, основен за българския бизнес, защото смятаме, че не само защото България трябва да е член на този съюз монетарен, а защото това ще въздейства положително на българската икономика и на икономическия растеж, който, както казах, трябва да е основна цел и работа на всяко едно ръководство на държавата. Но аз бих искал да отговоря на въпроса за очакванията на бизнеса в следващите няколко месеци. На първо място ние очакваме да се проведе една позитивна предизборна кампания. Предизборна кампания е лишена от компромати, от негативно говорене. Предизборна кампания, която фокуса на която да е политиките на бъдещо управление. Партиите трябва да говорят върху това, което ще ги сближи, а не това, което ги разграничава, защото виждаме негативния опит от последните 6 избори и невъзможността след една такава негативна кампания да се сформират коалиции. България е обречена на коалиционно управление и българските политически субекти трябва да положат усилия да намерят общ път между себе си, така че да излъчат широко парламентарно мнозинство, което да избере редовно правителство с реформаторска програма. Само по този начин България може да ускори своето развитие и да влезе и в Шенген, и в еврозоната в кратки срокове. Да, вие оптимистите, че това ще се случи, че реално ще бъдем свидетели на такъв принципен диалог с ясно изразени програми и приоритети. Ние винаги сме оптимисти от Българска търговско-промишлена палата, но това не означава, че не трябва да настояваме за тези неща, които трябва да се случат. Важен приоритет, който смятаме, че може да се промени, това е липсващата работна ръка в България да може да получи някакво лечение. И най-бързото лечение това е вноса на работна ръка. Защото останалите обучение, предприемачество, останалите висшето образование са неща, които се случват с години, а сега може това да се направи по-бързо. Продължават да се бавят държавните институции. Правихме среща аз направих среща в Министерство на външните работи. Оказа се, че мисията не е невъзможна и че порядъка, който им е необходим, за да увеличат състава на консулския отдел, за да могат повече интервюта да се правят, да се прави по-добър подбор и да се внасят работници. Този процес върви ли поне такова е субективното усещане, да, че имаме доста чуждестранни работници, вече особено в туризма ангажирани на морето? Нека бъдат 2 милиона разход за държавата. При наличието на повече от 600 милиона, сигурно вече, за изборите, похарчени без добър резултат,
Смятам, че 1,5 милиона, 2 трябва да се намерят, за да може да се облегчат условията за внос на работна ръка. Има и друг голям резерв, който ще засегна нашите социални партньори, синдикатите не забелязват или се правят, че не забелязват. Скоро излезе проучване, в това число с държавна институция, Агенцията по заетостта, че малко по-малко от 1 милион души в България на възраст между 16 и 64 години, т.е. в работоспособната възраст, сред тях има и хора с инвалидност призната, но те също могат да работят компютърни, знае се това нещо, и други по-леки без физическо натоварване. 1 милион души не желаят да работят. Нека да обединим усилията си в това с социалните партньори. Тия хора да ги върнем. Това е още по-добро решение от вноса на работна ръка, но това не може да се случи за един ден. И да се намери начин да се преквалифицират. Да. Това е въпрос наистина на устойчива политика. И от вас, господин Поп Дончев, няколко думи за финал. Ами, това, което може би трябва да допълним, е европейския контекст. Новата Европейска комисия, необходимостта България да излучи еврокомисар. Можем да говорим много за националния план за възстановяване и устойчивост, по който имаме само едно плащане. И той е свързан с доста реформи, които трябва да бъдат направени. Така че очакваме наистина открит диалог, ползотворен, и да вършим работата малко по-бързичко. На бизнеса му трябва работата да се върши малко по-бързо. Може ли само аз да допълня? Важен приоритет според мен и централно място трябва да бъде в политиките на всички политически партии е реформа на пазара на труда и особено в частта определяне на минимална работна заплата. Механизма за минималната работна заплата, който е въведен в България, е неадекватен. Той не отговаря на директивата за адекватни минимални работни заплати. И това ще го осъзнаем, когато втора поредна година определим минималната работна заплата по този неправилен начин. И сумарно за тези две години тя ще порасне с 35% при икономически растеж в рамките на 3% сумарно за двете години. Това задушава икономиката и има негативни последствия върху икономическото развитие. Затова смятам, че това е много важен въпрос, който трябва да бъде разгледан от партиите, от парламентарно представените партии. Всички ние като социални партньори имаме отношение по този въпрос или сме работили много, така че смятам, че можем заедно да изработим обективен, адекватен механизъм за определение на минимална работна заплата. Да, очакваме да бъде възстановен тристранният диалог, който в момента реално не се случва. Нека напомним на политиците, че има позиция на Европейската комисия за това, че директивата, която спомена колегата, е неправилно диспонирана в България, и имат срок до есента да поправят този недостатък. В противен случай ще има санкции за България. Добре, благодаря ви за това, че бяхте гости в твоя ден.